6 дни след опустошителните наводнения в Карловските села, Гергана Венкова днес е в село Каравелово, за да търси заедно с горските причините за наводнението. Имало ли е неправомерна сеч, която надхвърля позволеното? Надяваме се да открием отговорите. Гери, добро утро. Здравей, Злати, от нашия екип. Точно така включваме се от Каравелово, където, както виждате, техниката, която е тук вече седми ден, за да помогне на хората за разчистване на пораженията от потопа, е в готовност да тръгне по засегнатите имоти. Бавно започват да търсят възстановяване засегнатите карловски места и логично идва време всички да получат отговор на въпроса защо се стигна до тук, до това, което показваме през последната една седмица. И ти беше тук, Злати, в засегнатите райони. Знаеш, че голяма част от хората споделят и почти са сигурни, че причина за водата, която се излива от планината към селата, всъщност е незаконна сеч. От началото на седмицата екипите на BTV ви показват евентуални сигнали и възможности наистина да е имало такава незаконна сеч, която да е предизвикала сериозното количество вода, ударната вълна, която е унищожила домовете. Вследствие на тези репортажи държавата се мобилизира и днес започва проверка по същество. Тук заедно с нас е изпълнителният директор на Изпълнителната агенция по горите, инженер Стоян Тошев. Стана ясно и вчера, инженер Тошев, ефира на BTV от министъра на земеделието господин Гечев, че вече има предварителни данни за нарушения, нали така? Така е. По разпореждане на министъра на земеделието е извършен анализ на данните, с които разполагаме, които показват, че в района на Карловското държавно горско стопанство сечите не надвишават 1,5% от предвиденото ползване по запас. Към момента нямаме теренни проверки. Това е целта. Това ще правим в следващите минути заедно с вас. Нека кажем и на нашите зрители, че в 9 часа потегляме всички нагоре към планината, за да проверим на място какво се случва. Експерти обаче казват, че ако е разрешено да се сече 20%, много от фирмите обаче секат много повече. 40, 50, дори 80%. Допускате ли да заварим горе много повече отсечена гора от това, което е разрешено? Не мога да предполагам. Това е целта на проверките, съвместно с други институции, които са заинтересовани, в това число и МВР, басейнова дирекция, регионална инспекция околна среда и води. Това е целта, съвместно и с горското стопанство и предприятието, да извършим такива проверки, които да установят процента на ползване и интензивността на сечите. Ама това не е някакъв нов проблем за изпълнителната агенция, за вас, проверяващите и контролиращите, да се сече много повече от това, което е позволено. Въобще, този проблем от последните години продължава ли? Продължават ли хората нагло да секат това, повече от това, което им е разрешено? Там, където се позволяват такива волности, със сигурност предприемаме необходимите действия, административни наказания и когато имаме доказателства за престъпления, се сезираме съответните районни прокуратури. Какво показва това, което сте проверили по документи? Има ли въобще съставени през последните, например, 10 години някакви актове за нарушения, свързани с тук, с този район? Имате ли такива данни? Да, имам такива данни. За последните 7 години е направена такава проверка. Установените нарушения са около 50, но количествата дървесина, които са установени, са пренебрежимо малки. За целия период от 7 години около 200 пътни кубически метра в трите землища на селата, на тези села, които са въпросни. Възможно ли е и държавните горски стопанства, тези, които, нали така, издават разрешителните за сечта, да са издавали повече от това, което е необходимо? Да са издавали разрешителни нецелесъобразно? Думи, между другото, на министъра на земеделието от вчера. Допускате ли и такова нарушение? Не, не допускам такова. Добре, нека включим в нашия разговор и инженер Златио Кличев, който е директор на Държавното горско стопанство в Карлово. Институцията така, която издава разрешенията за сеч, стана ясно вчера в ефира на BTV. 158 000 кубика е разрешено сеч тук в този район. Не е ли много? Това е заложено в горско-стопанските планове. Ние сме изпълнители на тези планове. Така че това са числата. Но годишно сме под тези числа, така че остават преходни за следващата година и така с натрупване изоставаме
вече с два лесосечни фонда за десетилетието. Друго нещо много важно, което искам да попитам и вас двамата, е още един проблем, който очертават хората тук. Върши се сеч горе в планината. Законно или незаконно ще разберем в следващите дни, предполагам. Ще кажете и какъв е срока. Фирмите обаче, които правят тази сеч, си спестяват разходи, махат вършината, така наречената вършина на отсечените дървета и изхвърлят в деретата. Това съответно затлачва и се пообразува тази вълна надолу към селото. Възможно ли това да е нарушение? Следите ли, гледате ли за това фирмите, които извършват сечта, къде изхвърлят ненужната дървесина? Разбира се, във всяко позволително засече е разписано как да се съхранява вършина. Дали ще е накупчени, дали ще е равномерно разпръсната. Това е разписано, обаче дали се случва? Така, ако са в директа вършината, ние няма как да защитим горската сертификация. Защото сме постоянно и непрекъснато проверявани от тези хора. Говоря за неправителствени организации с екологична насоченост. Къде е мястото на всичко това? Като махна тази вършина, къде трябва да се откара и колко струва на фирмите? Тя не се откарва. Тя остава там като мъртва горска постилка. И не е мястото в дерето, нали така? Разбира се. Ако имаме такъв случай в дерето, задържаме гаранция или даваме срок да си го почистят. И тогава освидетелстваме. Инженер Тошев, може ли това да е някакво нарушение? Може ли да през пръсти да е вършена тази работа, това освидетелстване? И всъщност наистина тези фирми, които секат гората, да хвърлят така наречената вършина, ненужното, в деретата. Видяхме по къщите и имотите на хората колко много такива остатъци, то не мога да кажа, че отпадъци има в донесени от реката. Така, опита, който имаме, показва, колегата спомена сертификацията, от 10 години в 15 метра от едната страна и от другата страна на деретата и на речните корита не се извършват горско-стопански дейности. Не бих допуснал, че има вероятност за това нещо, принасене на вършина в деретата, тъй като това първо не е финансово обезпечено по никакъв начин и няма причина да се случва. Остатъците от сечта остават... Сега на нашата проверка горе, дали може въобще да се установи? Разбира се, че ще го видим. Добре, тръгваме след малко. Изпълнителната агенция по горите, Министерство на земеделието, МВР, разследващи всички заедно с журналистите, ще търсим отговор на въпроса какво доведе до този потоп, на който станахме свидетели преди 7 дни. Благодаря ти, в готовност сме да ви включим малко по-късно от...